Здравейте, хора! Днес ще прави... Не му знам името, не? Които не знаят как се играе тази игра. Да не го гледат. Не. Ние трябва да кажем 3 изречения. Първото ни животно, после каквито искаш. И трябва да си тъпчем устата с такива неща. И да говорим. Да, като такива. Първо е както. Първо с такова. Трябва да вземеш дето и тук ще Какво трапа? да си ги мускаш в устата. И тя не знае, защото за първи път ще го прави. Какво да правя? Мускай го в устата. След като го мъжна в устата. Не трябва да го гълташ, не трябва да го таковаш. Трябва само да си го таковаш, държиш в устата и да говориш с него. И какво да кажеш? Първото ти животно. Как така първото нещо? Моето първо животно е и аз трябва да познавам какво ми казваш. И ето ти още едно. Чакай, твоето първо животно е куче. Куче. Костенелка. Тигър. Добре, дай моят. Но... Давай са. Съгласна ги. Давай. Но... Как си трябва да кажеш, твоето първо животно е... Твоето първо животно е Бухъл. бухъл. Куче. Вълк. Вълк. И сега съм пак аз. По дяволите. Ама трябва да ги дъвчеш, ти пак трябва да говориш с пълността. Когато е боеве. И сега какво? Добре. Твоето първо... Нейното първо животно е куче. Лисица. Папагал. Да. Кате, не ги плюй! Кате! Когато и аз говоря, и ти трябва да говориш с пълността. Добре, не. Добре, ще пия, че ми стане гадно. Само да кажа нещо, в другият клип ще правим клип с сода. С сода. Ще ядеме сода, канела и такива неща. Давай. Твоето първо животно е... Бухъл. Какво? Твоето първо животно е... Папагал. Папаули. Какво ти е първото животно? Какво ти е първото животно? Детелина. Пепелина. Какво да те разбирам? Папагал. Паполиго. Ма какво? Какво ти е? Какво? Пеперуда. Пеперуда. Пеперуда се оказа. Само да кажа, другият клип ще правим канела и други неща. 1, 2, 3. Друго излечение. Какво ти искаш? Твоето животно.
Твоето животно е Нищо. лисица. Да. Това е зле. Дай ти да го правиш, така че дай. Виж моите тук. Ти за колко си напълни устата? Другият клип. Канела и захар. Даже и сол. В училище бях. В училище В училище бях. дойдох, Бях. се прибрах. Бях. О, бе, кате, бе! В училище? В училище? Разбрах. Бях. Кажи го. Бях. Залях. Бях. Какво? Вървях. В училище вървях. Гол. Гола. Гола. Няма да стане това. Айде! Не съм го правила. Не мога го правя. Тя върви в училище. Гола. Гола. Боса. Боса. Разкупено. Какво? Заслужено. Изрусена ли? Заслужено. Разбудена. Не. Какво? Разбудено. Разбудена. Раздърпана. Не! А какво? Да, гола и боса. Гола и боса. И... Какво е? И умряла. Не, бе! Добре, хора, казваме и бай. Понеже другият клип ще правим клип с